Ome! Това се изключило. Здравейте, пичо, и здравейте, и добре дошли. Аз съм, за съжаление, Преслав Етелтрит Иванов, и вие сте, за съжаление, в събота пред вашите компютри. Защо не сте навънка в някой басейн в последните топли дни на лятото? Всъщност това ще бъде след 3 седмици, края на септември, на ръба. Още става за море. Аз щях да се отдава 2012 година на 27 септември в морето. Да, никой няма да забравя. Беше по-студено, отколкото изглеждаше и се схванах. Но Ива, това не я интересува. Ива, добре дошла, здравей! Здравейте! Знаеш ли как се казва нашето предаване, което правим в момента? Как се казва? Казва се AppCheck. И се казва AppCheck, защото днес основно ще си говорим за твоите любими приложения, които използваш на мобилния си телефон, евентуално ако имаш такъв, и ще си говорим за Ванеса. Както загаднахме в миналия път. Уважаеми дами и господа, искам само да ви напомня, че в случай, че не сте запознати с Ива, коя е тя и за какво се бори, задължително трябва да коригирате това, като отидете в минало съботното видео на Desktop.bg, в което си говорим с Ива за любимите игри. Това звучеше по-добре в главата ми, честна дума, звучеше по-добре в главата ми. Но сега, тъй като вече знаем коя е Ива, знаем за какво се бори, знаем кои са любимите игри, трябва да разберем за Ванеса. Ти стримваш супер много с Ванеса. С Ванеса бяхме гаджета. В ролплей. Ти каза, че също я познаваш от ролплей. Точно така. Обаче с тебе не сме се засичали да играем ролплей. И ролплей не ти е в топ 5 любимите игри. Сами по себе си тези твърдения задават много въпроси. Чакам сега да ги отговориш. Ами, ролплей спря да играя от, може би, вече година. Така. С Ванеса имаме доста интересни истории, точно в ролплей, и може би самия ролплей ни сближи до това, което в момента. Прекалено много прекарвам с Ванеса. За съжаление. И така, общо взето от ролплей тръгна всичко, от цялото ни приятелство, запознанство. А вие се познавате, Яйрел? Не между другото. Всеки път, който тя е в Пловдив, мен просто ме няма, аз работя. Няма как. Той звъне са, тъй като знам, че ти гледаш това видео, не си приоритет, моето момиче, не се приоритет. Да, затова работя. Не работя. Добре, какво работиш? Ако е удобно да попитам. За една доста голяма фирма. Касиер съм главно, да. А, много работя добре. С доста пари. Добре, звъни, ще измислим нещо, аз имам един момчета. Добре. Ще направим един хайст. Правим. И ти ще ни покриеш. Ма чай сега, това не трябваше да го казвам. Иво, това да го изрежеш. Добре, имаш ли телефон? Да, за съжаление. После ще ми го дадеш. Какъв е? iPhone 10. Така. Значи ти си iOS юзър и сега ще ни разкажеш за топ етаповете си. Това е много субективна класация. Не са ти най-използвани етапове, просто топ 5, както ти ги виждаш. Слушам те, започваме с номер 5. Номер 5 е приложението Moovit. Не знам дали го знаеш. Звучи ми супер познато. Това е някакъв фитнес ап ли беше? Не. А какво беше? Това е приложение, така да кажем, с което да не се изгубиш. Това дето го има градския транспорт и така нататък. Точно така. Да, сети се. Значи, понеже съм изключително скарана с посоки и разписание и така нататък, това приложение ми спасяло толкова много пъти живота, да не закъснявам. Няма си представа. Но ти си от Пловдив. Не говорим за Пловдив, си сяло. Говорим, наскоро бях във Виена. Ага. Това приложение работи за там. Виена, между другото, по моят опит, един от най-добре уредените градове от към градски транспорт, и метрото им е супер яко на тях. И с ринговете не можеш да се изгубиш във Виена. Това е супер подреден град. Ти можеш. Аз мога. Да. В Пловдив губиш ли се? Вече не. Вече но не. Го правих. Да. Значи виж сега какво е правилото. Правилото е, ако пред тебе е реката, но пред тебе не е планината, никога не ходиш към Столипиново. Това е правилото в Пловдив. Майка ми по едно време толкова много се губих, че ми беше казвала, тръгваш откъдето идват хората. Тръгваш откъдето идват.
Така не си я губиш. Между другото, това е хитър лайфхак. Аз съм много ориентиран и никога не съм се губил, но ето това е много добър лайфхак. Тръгваш откъдето идват хората. И стигаш до Столипиново. Рано или късно всички там стигаме. Или още по-лошо. До Стара Загора. Добре. Номер 4. Номер 4. Шазам. Много пъти ми се е случвало. На ресторан съм, на кафе съм. И пускат някаква песен, която не знам името. Шазам е приложението. Шазам е приложението. Така е по принцип. Шазам е приложението. Шазам какви неща намира. Да. Шазам намира всичко. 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 И Азис, между другото, намира. Каза Азис. Просто беше да го мъкна. И Шазам няма как да не шаут-аут на моя добър приятел Сашо Шазама, който има супер силата, ама това е супер сила. Като почне някоя чалга, в първите секунда и половина, още докато е само шум, знае коя песен е, знае кога е качена, знае колко гледане има в YouTube и колко лайка има в YouTube. Той е пълен изред и го наричаме Сашко Шазама. Бесен програмист. Много добър. Много го обичам. Голям шатаут за Сашко Шазама, дами и господа. Ти си първият човек, който вкарва в класацията Шазама като ап. А Шазама е ап, който аз имам от може би 10 години. Може би 10 години. И още тогава беше много добър. И още е. Още е. Каква музика слушаш? Всичко. Кючеци. И кючеци, и опера понякога. Опера. Да. Добре, а кои са ти любимите мъже изпълнители на кючеци? На кючеци? Криско! Добре, почваме! Я надуй кавала! Точно така. Добре, Азис. Така. Азис. Тони Стораро, между другото, това е... Тони Стораро живее във всички човекът, сърца. Човекът, който да, Митко Калайджиев, и той получава място в класацията. Да, аз не те питах от особена заинтересованост, а просто за да покажа, че сега като ти кажа, нали, двамата ти любими оперни певци, не мога да ми ги кажа. Да. Гледната ми точка е доказана, Ива Експолст. О, не. О, не. Добре, Ива. А отиваме към третият ти най-любим. Номер 3, Teamfight Tactics. TFT. Hard Drugs Kids. Това е шах, само че много по-интересен шах. Ти току-що сравни TFT с шах. Боби Фишер се върти в гроба в момента, дами и господа. Добре, разкажи ми за TFT кариерата си. От кога играеш TFT? Ами, може би както е релиснато, между другото, тъй като разбрахме, че игра от 2015-та лига. Така. За жалост. Много хора, между другото, подценяват TFT-то, но бих казал, че е много complicated нещо. TFT е много яко, да. Аз го пробвах, разбрах го, спомних си, получих PTSD от стари подобни игри, които съм играл, реших, че няма да влизам на дълбокото. Какъв тип пик ранка в TFT? Без жълто не цъкам ранкет в TFT. А какво правиш тогава? Играя модовете, Hyper Roll, всичките. Но не играеш ладър? Да. Добре, а според теб, ако почнеш да играеш ладър, до къде може стигнеш? Обективно. Ами, предвид, че половината комбота са качени онлайн. Бих казвала високо. Ама те не са качени само за тебе, нали се сещаш? Да, именно. То е много на късмет, TFT. Субективно казано е на късмет. Каквото ти се падне. Ема затова трябва да си топ 4, а не първа. Всеки път. Да. Кой ти е любимия билд в момента? В момента. Началото на септември. Не съм играла от началото на септември, между другото, TFT. Една седмица не си играла TFT. Да. Грех. Да. Няма проблем, хубаво е така, не се връщай. Не си струва. А само ти изяжда времето и нервите и... Между другото, това е единствената ми игра на телефона. Единствената? Да. Много добре. Това е хубаво. Аз един път през живота си съм се зарибявал да играя игра на телефон и беше много пагубно.
много бавно. Играх Hill Climb Racing 2 всеки ден една година. От август 2019 до август 2020. Строших доста пари в тази игра. Тогава разбрах, че не трябва да играя мобилни игри. Че е много лошо. Добре, на второ място има. На второ място Spotify. Spotify. Така, кой плейлист ще ни препоръчаш в Spotify? Кой плейлист да намерим? Ами моя. И точно това те питам. А между другото, не знам дали съм го направила публичен, но се пише STT. Сътата? Да. Какво значи сътата? Ами нищо, някакви рандом. Звуци от турбо, стутотото. Примерно. И какъв е този плейлист? Какво може да намерим там? Pop Smoke. Общо заето, да. Доста често си го пускам между другото на стрима, така че... Който знае, знае. Да, 80% е там. Каква е продължителността на плейлиста? Може би около 2 часа към момента. Кои ти бяха за миналата година най-слушаните артисти в Spotify? Pop Smoke мисля, че беше на второ или трето място. Лорена беше на първо място. Второ място не го помня, честно казано. Четвърто беше Ечиран. Много тежко. И пето отново не помня. Ива депресирана ли си? Не. Добре, добре. Просто за секунда се, за секунда се притесних такова. Не. Дай да питам. Защо използваш Spotify, а не алтернатива на Spotify, нека така да кажа. Примерно YouTube Music. Забелязала съм, че в Spotify звукът е някак по-ясен. Може би самия факт, че съм си го платила. Но да, Spotify е приложението, което има и функции, които ме карат да го използвам. Примерно да си свържа плейлиста от телефона с лаптопа, с телевизора също мога. Това е нещо, което, доколкото знам, в YouTube не мога да го направя. Или просто не съм наясно. Можеш, ама... Да, не съм наясно. Аз също предпочитам драстично Spotify пред YouTube Music. Аз даже свичнах от YouTube Music на Spotify преди около година и половина. И съм супер доволен. Просто Spotify ми е all-in-one solution. И е да. Много хубаво нещо. Докато, примерно, YouTube Music е... Съвсем различен експириенс. Може би хубавото нещо на YouTube Music е, че мога да гледаш клиповете. Ама пък те нещата, дето аз слушам, така или иначе нямат хубави клипове, или ако имат хубави клипове, имам между другото в студиото телевизор, който върти 24/7 на репит всичките клипове на Lana Del Rey без звука. Така. Просто като декорация. Това би е рад декорациите в студиото. Така че не ми трябва да гледам клипове, определено. Добре, и сега идва много отговорната позиция на първо място. Инстаграм? Не. Уф, слава добра. ТикТок. ТикТок. Чакай сега, значи... Чакай, тайм аут. Преди една седмица, на края на епизода, от моя гледна точка, преди 10 минути, да. буквално като те накарах да си шаут-аут нещо цялките, ти не шаут-аут на ТикТок. Да. Но преди това каза, че само гледаш, не правиш. Именно. О, не. Значи аз съм човек, който като си каже, че ще легне в 2, ляга в 5 заради ТикТок. Имам много добър доктор в Пловдив. Сериозно ти казвам. Не ти ли се е случвало? Много е завладяващо. Скроваш си, излизат ти някакви простоти, гледаш часа, 5 часа е. Много често ми се случва. Даже прекалено често. Аз имам по-различен проблем с съня. Аз имам едно правило, че не спа повече от 6 часа и съм активен 18 часа. И като карам 18-6, ми работят добре дните. В смисъл, мога да заспивам лесно. Обаче, обикновено заспивам на YouTube. Не на TikTok. Според мен е много лошо късно вечер да гледаш TikTok, защото примерно начинът, по който аз заспивам, е, че започвам да гледам нещо и мислите ми се отнасят и заспивам. С TikTok не мога да го направя това нещо, защото видеята са супер кратки. И
постоянно има някаква нова стимулация на съзнанието ми. Не мога да вляза в филма. Докато, примерно, като си пусна някакво 30-минутно видео есе, защо Фугако не е станал четвъртия Хокаге, и си се отнасям такова, почвам да сънувам Минато и се събуждам на сутринта. Аз съм си направил, между другото, YouTube апа има хубава настройка, ако не го пипаш еди колко си време да се изключи. Аз съм си го направил, ако 20 минути не го пипна да се изключи. И така си заспим на YouTube много лесно, но предполагам, че с TikTok е обратното, защото там постоянно гледаш, нещо не ти харесва, махаш го. В смисъл, активен да. Процес. Точно, да. И какво не спиш по 3 часа? Почти не спя даже. Какво ти фидва алгоритъм в момента? Доста често, между другото, напоследък почнах да ги показвам тия неща на стрим и... Не за показване. Аз те питам не да ми покажеш, да ми кажеш какви видеа ти фидва в момента TikTok алгоритъма конкретно. Главно глупости, да. Глупости. Нуждая се от нещо конкретно, нуждая се от материал. Как трябва това да го предам? Ще ми изгона? Дай ми соса. Другото нещо, на TikTok харесвам, че има хора, които качват... 30 секундни клипчета от някакъв филм и то само най-интересната част. И отзад пускат Sigma Grindset музиката. Да. И се е случвало, между другото, да изгледам цял филм с 30 секундни клипчета. В смисъл, смятай колко време съм седяла в TikTok, да. Да изгледаш цял филм на 30 секундни вертикални клипчета? Да. Това звучи абсурдно, извиня. Започва от парт 1. И някъде, помня, бях свършила на парт 530, нещо от този сорт. Дори не помня какъв беше филма, но беше много добър. Много добър. Това звучи нелепо. То си е. Да си каша. TikTok си е право, майка ти, бе. Право. TikTok е много страшно нещо. TikTok. Не, TikTok никога. По-добре хероин, отколкото TikTok. Честно, почвам да си го мисля това. Защото то като те набара, като започна да ти пуска някакви работи. Примерно, преди няколко месеца в YouTube Shorts, защото аз прецъквам от време на време YouTube Shorts, но никога на телефона, само на компютъра. Прецъквам YouTube Shorts и почна да ми дава някакъв такъв възрастен мъж, който говори някакви много... странни гледни точки за взаимоотношенията между хората и за това колко опресирани са мъжете. Ама такъв ми е интересен, разбираш ли. Прецъквам си го и като ми излезе си го пускам да го чуя каква глупост има да каже. И в някакъв момент някой беше покрай мен и вика: а, какво го гледаш то? И аз съм чакай, аз първо нямам никаква идея кой е той. И обясниха ми, този е някакъв Джордан, някакъв си, който е някакъв турбо инсел и говори на някакви инсели, някакви антиженски работи. Аз бях: какво? И почнах да го скипвам, нали? И започнаха да ми дават някакви други работи. И са, примерно, ми фидва само Майк Тайсън. Някакви подкасти на Майк Тайсън, аз дори не знам защо. Обаче са ми интересни. Но ако почна да ги скипвам, ще намери нещо друго. Много е кенсър тази медия. Много е кенсър тази медия. Изяжда attention span-а на хората. Мене работата ми и тебе работата ти е да държиш хората съсредоточени върху едно нещо. Ама не харесвам TikTok, Ива. Обожавам TikTok. Добре, къде те последваме в TikTok? Личен е! Добре, няма да питам. В Instagram къде те последваме? Instagram, Ивата долна, Twitch, Ивата с двята, долна. Отивате задължително в канала на DesktopBG, за да гледате следващия ни гост, който аз все още не знам, но едно пиленце ми казва, че ще бъде много интересен. И отивате в канала на LaptopBG, където ще разгледате любимите софтуери на нашият невероятен минал гост с Комана. Така че, уважаеми дами и господа, с най-голямо удоволствие, както винаги за вас, бях Преслав Етатритионов. Ива, тебе ще гледаме другата седмица и ти ще ни разказваш за любимите си софтуери. Добре. И ви обещавам, другата седмица пак няма да ми е минало гърлото. И до скоро. Чао.